промяната, която предложи екипа на общинско предприятие паркинги и пазари, това е един прецедент с подаване на заявление за ползване на маси. Прераства в доста заострени спорове, аз ще взема твоята маса, започва да става едно предварително, не на 10-то число, предварително от 7-8 да няма едното лице хора, които да пазят ред. Стига се до недоволство и останалите, които участват в, т.е. които подават заявление. Като гражданин, като наблюдател, какво ми прави мене впечатление, че първо организацията на пазара действително има нужда от нов ред и режим, тъй като виждаме, че все по-малко земеделски производители има там, които продават. По-голямата част са прекупвачи, което до някъде губи облика и на вида на пазара, като такова място за продажба на фермерска продукция. Споделям това, което каза господин Георгиев, и подкрепям докладната в смисъл до толкова, че на пазара има определени търговци, които създали една много здрава среда за търговия. Предлагат по начин напълно достъпен, адекватен и приятен за разглеждане на продукцията, която произвеждат и която продават. Но мисля, че в случая трябва да се помисли евентуално за предимство или за някакъв друг вид бенефициране на тези, които са земеделски производители, които продават собствена продукция, а не така, която е купена от другите места. И искам да споделя така впечатлението си, че в източната част почти целогодишно има поне 5-6 сергии, които седат празни. Сега разбирам, че едва ли не наплива е бил голям. Интересуваме тези сергии имат ли наематели и защо стоят празни. Това първо. И второ, да отправя една препоръка. Твърди амортизирани са вече сергиите, с които разполага пазара. Мисля ли нещо в тази посока ръководството с оглед обновяване и създаване действително на по-привлекателен облик? На тъй наречения горен пазар, който е покрит с стоманената конструкция и тентата, конфигурацията е такава, че просто клиентите не отиват там, където са тези 20 незаети маси. Те са в източната страна. Разбирайте, страната, която е към онзи триъгълен паркинг, който преди година и нещо реновирахме. Клиентите, които идват от там, от изток, от към паркинга или пеш от съседните улици, не изкачват 4-те стълпала, за да се качат на горния пазар. Те директно отиват на така наречения долен пазар по малката уличка от Госта. Клиентите, които идват от към улица Полковник Дрангов, пресичат пешеходната пътека и влизат от югозападния ъгъл на пазара, влизат в покритото пространство от ъгъла, и тъй като по средата има едно стълбище, което води към долния пазар, те просто слизат по това стълбище и масово не стигат до източния край на покритието. Това прави мястото просто непредпочитано от клиентите и, разбира се, непредпочитано и от тези, които търгуват на пазара. Именно за това в програмата, конкурсната програма, беше поставено задължително изискване цялата търговска площ да бъде на едно ниво и да се мисли за такава разстановка на масите, че да няма привилегировани или потиснати.